Shell Helix Ultra ECT C2C30W30 е нашето най-усъвършенствано моторно масло. То се произвежда от изключително чисто синтетично базово масло. Разработено е за най-новите дизелови и бензинови двигатели, осигурявайки превъзходна производителност и защита. ECT C2C3 е сред моторните масла на Shell с най-широка гама от одобрения от автомобилни производители, като покрива и надхвърля най-новите им стандарти и изисквания. Той използва технологията Shell Ultimate Active Cleansing, която спомага за откриването и отстраняването на отлаганията, за да поддържа двигателя в оптимално състояние. Използването на некачествени масла води до риск от натрупване на отлагания в двигателя, което се отразява негативно на неговата производителност и способност да реагира. ECT C2C3 осигурява ненадмината защита срещу образуването на отлагания. Нито едно друго моторно масло не почиства двигателя по-добре. Ежедневното шофиране често води до натрупване на отлагания по сегментите и буталата, което увеличава износването и разхода на масло и гориво. С 45% по-чисти бутала от изискванията на последния индустриален стандарт, ECT C2C3 предпазва двигателя и увеличава срока му на експлоатация. Нашата последна формула допринася за до 2,6% по-нисък разход на гориво. За превозно средство, което обикновено изминава 640 км с пълен резервоар, ECT C2C3 може да добави 16 км повече от референтния стандартен продукт. То осигурява и до 4 пъти по-добра защита срещу износване. И до 3 пъти по-добра защита от корозия в сравнение с изискванията на индустриалния стандарт, като спомага за удължаване живота на двигателя. ECT C2C3 се отличава с изключителна производителност при ниски температури в сравнение с конвенционалното масло и дори в сравнение с Ultra ECT 5W30, осигурявайки циркулация за по-бързо достигане на работната температура на двигателя. Shell Helix Ultra ECT C2C3 е разработено за най-съвременните двигатели. Като едно от моторните масла с най-широка гама от одобрения от автомобилни производители, то допринася за по-добра горивна ефективност, по-чист двигател и надеждна защита от износване. Shell Helix Ultra ECT C2 C30W30 е нашата най-усъвършенствана формула.